провали някоя по време на това. И ми беше доста, доста неудобно и то се видя. Разнеше ли те факта, че всички разправят, че ги целуваш яката работа? Да имаш ли контакт с апаратната по време на коктейла? Пък и Елена взе да ми казва, маестро, то неудобно да ти се. Ти ли ги избираш? Аз ги избирам. Всеки път. Създавам Говори с Ани не защото се чувствам много успяла и не защото искам да правя манифестации от това колко съм успяла в каквото и да било, а защото съм оцеляла и че след като аз съм го направила, всеки може. Просто трябва да спазва няколко простички правила. Да е много дисциплиниран, да става рано, да продължава обучението си в сферата, в която иска да се развива, да следва новите тенденции, винаги да е много актуален. И най-важното, да е постоянен. Добре дошли, Говори с Ани. Всичко предстои. Очаквам ви. Нали викаш, че камерите не работят през цялото време? Прескачава ли си оградите? Не. Може да прескочиш оградата един път. Кажеш, а никой не снима, Тушев спи, Майя и тя. Не, но то си има и екип, който наглежда и момичето. Ваше! Рипа и калинки. По едно време напълня тук. А викам, да не е бременна, какво стана? Кой това? Валчето. А валчето те всички напълнях. Ама не си прескачал. Но това не е заради да, мен. Ама не си прескачал. Затова отидоха да тичат за булките. Там няма да как... Да, малко постелвитък за финала. Там няма как... Там няма как... Там... Ти е бали некоя по време на това. Извинявай, чудих се как да го кажа, брат. Всички тук ме питат, питай дали е спал с някоя по време на това. Имаш ли възможност изобщо това да се случи? Има ли такъв вариант? Всъщност в самия формат е заложено на последния епизод, когато те идват в къщата ми. Да ги поканат да останат за вечерта. Без камери. Без камери. А, нали OnlyFans аккаунт няма точно BTV. Доколкото знам. OnlyFans е регена, било гениално. Са много пари, това са много пари. Да, да. Да си навакса за бюджет. Точно. Да, в крайна сметка ти имаше право да оставиш една мисъл, че при теб във вилата. И те две са останали за този момент. Ага. И всяка, след като изгледате този трейлър, какво сте преживели заедно през тези три месеца. Да. И казваш... Искаш да останеш за вечерта, да. Да. Още като някъде на средата на снимачния процес бяхме и аз казах това посмъртно няма да го направя. Не искам въобще и да се опитваме да го направим. Да. Защото мисля, че е неуважително към момичета, защото на следващия ден буквално аз избирам. Е, да. Малко е гадно към момичетата. Отвратително е. Но е топ телевизия, бат. Е, ама аз не знам. Смисъл, топ телевизия. Те да си правят контента, обаче, нали аз се ама пак... Ти тогава мога ясно да избереш. Така ще и вчера това просто не стана. Печелиш ти. Друга, няма и да питаш то. Тя е ясно. Три месеца си изкарал. Вчера аз пак как застанах там в един момент. Ясно. Ясно. Не трябваше да падам, примерно. Разбираш ли? Може би го има и това. Няма да спът при мен. Не. Дразнеше ли те факта, че всички разправят, че ги целуваш яката работа? Че си ги напънал там всичките нацелувки? Ами те и те мен ме напънах. Викаш, те що па не се дърпаха? Но в един момент то стана малко като разменна монета между тях. Защото не ти ли се стори това? Да, стори ми се, защото точно това се получаваш. А пак аз това, а пак ти това, а ти целуна ли? Да, па мен да. Това си беше кредабилити, такъв стрит кредит им даш. Да, да. Едва ли не те са в играта, ако са ме целунали. Ага. Което беше супер, че Полин въобще беше... Не... Поли е топ. Да. Матамаза стацика тредина. Как беше изгорел. Викам, в този момент си казах, това не го се насреща. То ми беше... Аз въобще не знаех, че това ще стане. Верно. И... Шо ни каза, чакай. И ми беше доста... Доста неудобно и то се видя. Да. Защото аз съм си сложил талисманчето, то до такива вещества въобще не трябва да е, пък и да не се и вижда и той е на червена връвчица и тя тръгва да ме маже, отива надолу и аз такъв дърпам. Местиш, да. Беше кофти. Така неудобно се почувствах и не можех да се вика да се отпусна в момента и да. Усета всъщност този ефект на цикатрина. Да. Не, нищо, тя Поли, нали, фармация там. Тя си го знае, това работи, това не работи. Значи, в крайна сметка, не е имало как да забремениш някоя.
по време на това? Технически не. Я ми кажи ти за тия срещи. Дед ходите, нали, и там после заставаш ти примерно на яхтите и я чакаш и супер режисирано. Там е такъв турски сериал. Mm-hmm. Нали отивате заедно? Как отивате? Как пътувате до тия срещи? Отиваме отделно. Как отивате отделно? Бла-бла-бла, глупости. В отделни коли. Аха, и си махте през прозорец. Не бе, човек, те идваме от различни локации. Ти ли ги избираш? Аз ги избирам. Всеки път. Виж, някога... Не. Може... Да. Може би е имало някои срещи, които не съм бил сигурен и съм се колебавал между няколко. Да. И аз съм бил отворен за да обсъждам. С кой? С редактори, продуценти. Да, и кажеш, ей, чудо съм между това и това. Кое би било окей да избера? Ти постоянно все пак аз виждам една малка част от всичко това, което се случва. Да, ти трябва да имаш контакт с тях, защото те пък виждат по-голямата част, по-голямата картинка. И те няма да ми кажат нищо директно. Никога. Няма да ми кажат никаква информация. Да. Защото да, ако ми кажат каквото и да е, аз няма да имам любопитство да го науча това. Ако нещо е станало, да речем, където се бяха сбили. Аз тогава и не разказаха много дали се сбили. Казаха, че има дърпане на коси, да. Да, някакво дърпане. Ти имал ли си слушалка по време на това? Имаш ли контакт с апаратната по време на коктейла? По време на коктейла къде да има слушалка? Аз вярвам, че с дълго само то ще се прилича. Не знам дали имаш някакъв контакт с апаратната, защото ако стане нещо, докато ти си на срещата, а то ставаше, имаше караници големи, някой ти сигнализира, ти кажа... Хапат се! Знаеш ли... Всъщност, аз не съм знаел какво става. Няма как да ме предупредят, но примерно като се връщаме с момиче от среща и така стратегически ми казват, тук имаш проблем с микрофона, лаза малко да ти го нагласим. Да. И аз не знам какво случва. Нагласаме микрофон и той нещо прави там, след това виждам, като гледам, че нещо е ставало. Да, те задърпват, за да могат там да си довършат скандала, например. Защото аз си спомням конкретно. Защото в момента, в който аз отивам там, и тишина е гробна. Точно така. И фактически те задържат, за да могат те да стигнат до края на това нещо. Да се изговори. Да си изговорят. Но ти това не го виждаш в процеса. Да. Виж какво, аз много искам вече, като влизам някъде и има вътре 20 жени да ми пляскат, че влизам. Ти беше странно. Това ми беше супер странно през цялото време. Може да ми пляскат, може да казва здравей. Да. Беше малко като класа ни клас мирно. Да, как се чувстваш? Да, тъби красиви жени, то не е. Не се оплаквам, но в един момент... Сега аз гледам да не пуша заради него. Обаче, дай да пуша една цигара, че тук вече взехме да говорим за голема бройка жени. Дай, какво ми досиш? Мани го това, дай ми го това. Виж, какво пише нещо на него. Дай от хубавото. Абе, ще ти какво са види. Извинявай! И какво? И това, и стани клас, мирно, ти са трябва да си избереш. И аз по едно време викаме ви, дай да играя по това и взех така да правя да се... Да, ти като го взимаш на базик по едно време, защото това е несериозно. Като... Пък и Елена Зеда ми казва, маестро, то неудобно да ти се. Ама маестро е хубав пряко. Маестро е супер, ама айде не. Кажи ми, спомняш си така мислите ти за първия случай, в който видя Милица? Изключително интересен образ е това. Тя трябваше да остане до края на предаването. Тя щеше да се разгърне, човек. Тя щеше да има обичам те, не те обичам, мразя те, обичам те, умри. Ето ти циците ми. Ето ти котрето ми. Обливка. Обливка на носа, обливка. Щеше, ти можеш и после да имаш цялата нея да я имаш, брат, като гръцка фигура. Разреши. Ти знаеш и какво пропуснаха тия продуценти. Това беше велико. Милица. Тя имаше страхотни бисери. Ти после като ги гледаш тия неща и синхроните... Да, за хората, които не знаят сами израз. Синхрони е ето това, когато... стоиш и говориш на редактора така в камерата. Това са синхроните. Да. Ти нямаш допир до синхроните. Нямам. После аз не знам никога как я реагирава, не знам и какво се случва по време на коктейл, когато аз не съм там. Е, това е другото, което исках да те питам, какво се случва по време на коктейл. Когато гледаш сега синхроните, ти гледаш ли предаването? Гледах. А, така. Да знам какво са монтирали. Окей, ако ме хранат после, да знам поне за какво има. Именно, да знаеш за какво се обясняш. После като гледаш синхроните на момичетата,
Какво си кажеш? Имаш ли случай, в който си го запомнил да кажеш? Брат, това примерно, това беше шантал. За какво се случва? Ти по някакъв начин ги усещате за неща, дори да не си присъствал. Защото то много от срещите не са се излъчили, защото просто ефирното време е ограничено. Но имаше някакви коментари в началото, ами този само с 2-3-5 говори в началото. Айде опознай всички момичета. Да. А пък аз за първите 2-3 епизода бях изговорил с всички момичета. Само, че това не се излучва. Но то няма... Те са опознавателни разговори. Да, да. И нали все пак ти трябва да направиш избор на кое да акцентираш. Да. Те си има някаква драматургия, нещо, което все пак трябва да си е натурално. Няма как. Но ти първо... Те момичетата са много готини. Но... Така ще кажеш. Така ще кажа. Не, всяка е уникална по собствен начин. И те по това са избирани, но представи си тази сложна динамика ежедневно 25 момичета на едно място. Не, как си го представя? И гледайки го отстрани, бидейки там преди това, комуникирайки с тях, ти си, по някакъв начин можеш да разбереш всяка, че е права за себе си. Mm. Такава каквато е, такава ситуация, в която е била комуникацията, която е имала с другите момичета, тези пререкания, които е имало през цялото време и колко натегнати стават нещата понякога между тях, но то не е Big Brother и не може да се излъчва, нали, то няма камери вътре, което да го захванат всичко, което се случва през деня. То снимат... Коктейла и там малко коктейла, част през деня. Коктейла, някакво реалити през деня, някакви комуникации, които имат момичетата. Обаче те си имат много напрежение в спалните, в кухнята, където се снимат, там си има много напрежение. Да, и то се насъбира и те в някои случаи може би е било дори преди да стигнат в имението. Защото те преди това те идват с самолета заедно. Ага. Идват и седат в хотел един-два дена преди да започне предаването и те си на някакви групички вече. И неизбежно вече може би има някъде пререкания.